Стара Загора е град на липите, Стара Загора се сбъдват мечтите. Винаги тук с идеи за вас, мебелен център на фирма Ивекс. Търсите мебели тук и сега, ние ще сбъднем вашата мечта. Дивани, спални, кухни дори, избор огромен ще ви плени. Нашия град заслужава това, хората в него да имат блага. В Стара Загора отваря врати мебелен център на фирма Ивекс. Стара Загора е град на липите, Стара Загора се сбъдват мечтите. Винаги тук с идеи за вас, мебелен център на фирма Ивекс. Стара Загора е град на липите, Стара Загора се сбъдват мечтите. Винаги тук с идеи за вас, мебелен център на фирма Ивекс. Търсите мебели тук и сега, ние ще сбъднем вашата мечта. Дивани, спални, кухни дори, избор огромен ще ви плени. Нашия град заслужава това, хората в него да имат блага. В Стара Загора отваря врати мебелен център на фирма Ивекс. Стара Загора е град на липите, Стара Загора се сбъдват мечтите. Винаги тук с идеи за вас, мебелен център на фирма Ивекс. Стара Загора